След неколкомесечни интензивни преговори и сериозно проучване на бизнес климата в региона, община Стара Загора и австрийската компания Магна Щайр са на път да финализират солидна сделка. Чуждестранният инвеститор декларира готовност за крупни инвестиции, разкриване на нови работни места за квалифицирани специалисти и по-високи от средните за страната заплати. Новината потвърди за Радио Стара Загора кметът Живко Тодоров. Магна е една голяма европейска фирма, която се занимава с производство на автомобили. И част от производството си ще се изнесе в България и конкретно в Стара Загора. Ние сме в етап на приключване на разговорите и вече официално на практика имаме заявен интерес с това писмо, което е изпратено до нас за закупуване на терен и съответно започване на изграждане на производство. Произвежда много автомобили. Те работят с BMW, работят с Mercedes. Ще има различен тип работа, но тя ще бъде при всички положения квалифицирана работа. Аз искам такива инвеститори в Стара Загора, които да бъдат наистина големи европейски инвеститори, на нас ни трябват, с сериозни позиции и с добро заплащане и с перспектива следващите 15-20 години да бъдат на пазара. На есен Общинският съвет ще предложи за продажба общински имот от 60 декара в района на квартал Зора, където компанията ще построи новия си завод. Очаква се същинските строителни дейности да започнат до година.